Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Тичър Стела. Добре дошли в поредната седмица от нашите предизвикателства за вас, които трябва да правите всеки ден вкъщи. Днес ще се занимаваме с разтягане на рамене. Затова, преди да започнем разтягането, трябва малко да си загреем ставичките. Не забравяйте, трябва да имате достатъчно пространство, където може да се разтягаме и да загреем, за да не се нараним. И не забравяйте, разбира се, да се забавляваме. Ставаме горе сега. Главичката наляво и надясно. Искам да направите 8 повторения. След това напред и назад. Отново 8 повторения. Сега 4 кръгчета надясно и 4 кръгчета наляво. Загряваме малко раменцата. Назад 8 кръгчета, ръчичките са прави. Хубаво рамената опитваме да стигнат ушите. И напред отново 8 кръгчета. И сега раменцата нагоре и надолу. Нагоре към ушите, надолу. Отново 8 повторения. 7, 8. Сега загряваме малко лакти. Ръчичките са в страни и движим само лактите напред. 8 кръгчета, 5, 6, 7, 8 и назад. 5, 6, 7, 8. Цели ръчички прави, въртим 8 пъти, не прекалено бързо, за да не нараним ставичките. Ръцете минават колкото можем до ушите. И назад 8 повторения. 5, 6, 7, 8. И сега ръчичките горе. От тук едната ръка я сваляме надолу, а другата хубаво назад. Опитваме се максимално да дадем ръцете назад. И още 2. И сме готови с това упражнение. Последно заключваме ето така пръстите, ръцете нагоре и даваме ръчички напред, като гръбчето се изгърбва и след това хубаво се пъчим с главичката назад и хубава чупка в кръста. И така правим бързо 8 повторения. Хайде! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, мисля, че сме готови да започнем с упражненията ни за разтягане за днес. Лягаме си хубаво по коремче. От тук едната ръчичка, аз избирам да започна с дясната и я поставяме на 90 градуса прав ъгъл, ето така, на пода, като целта е рамото да бъде долепено на пода. Ако съм поставила дясната ръчичка в прав ъгъл, главата я обръщам наляво. От тук левия крак го свивам и се обръщам хубаво надясно. И ако искате да се предизвикате и ако не усещате достатъчно разтягане, с лявата ръка си хващам лявото кръче и хубаво издърпвам. Целта е рамото на свитата ми ръчичка да бъде на пода, главата също е на пода и държим доколкото ни е комфортно. Ако усетим болка, спираме, почиваме и пак продължаваме. Задържаме всяка позиция за 30 секунди и дишаме през цялото време, разбира се. Хубаво е тези упражнения да ги правим всеки ден, защото мобилността в ставите ни е много важна. Държим за още 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Бавно излизам от позиция. Преди да преминем на другата страна, слагаме същата ръчичка, която е била свита на 90 градуса и я изпъвам по диагонал. Да не е прекалено много към тялото, да не е така права по продължението на тялото, а диагоналче. Отново рамо на пода, поглед наляво. От тук същото този път, че няма да хванем крака, а ще се опитаме да се усуча максимално. Така че рамото да си ни остане на пода. Може да стигнете до тук, а може да се обърнем и по гръбче на другата страна. Свободната ръчичка си я слагаме към пода. И отново държим. Този път главата не ни е легнала, а ни е във въздуха. Задържаме. Държим за още 10, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. Същото правим и на другата страна. Лява ръчичка в прав ъгъл. Долепяме рамо за пода. Главичката ни гледа надясно. Дясно кръче. Усуквам назад. Ако усещаме тук разтягане в лявото ни рамо, задържаме в тази позиция. Хубаво. Свободното ни рамо, в моя случай дясното, го натискам на другата посока. Така че да пробваме да заредим плещите. Отново, ако искаме, хващаме с дясна ръчичка, дясното кръче за по-голямо разтягане и задържаме. И държим за още 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Слагам лява ръка по диагонал, права, отново рамото ни е на пода. Този път се обръщам чак по гръбче. Така че да пробвам да си хвана двете ръце. Може би няма да успеем, но няма значение, опитваме се. Главичката ни не е на пода тук, но задължително лявото рамо е на пода. И държим за още 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не забравяме, че тялото ни трябва да е обърнато нагоре към тавана, доколкото можем. Благодаря ви и до скоро!